Евранет – европейската радиомрежа. Икономика за всеки. Евранет. Малките и средните предприятия представляват 99% от всички дружества в Европа и са основния път за създаване на работни места. Те осигуряват и 2/3 от заетостта в частния сектор. Миналата седмица групата на Алианса на либералите и демократите за Европа официално дадохме старт на наша инициатива за насърчаване на около 23 милиона малки и средни предприятия в Европейския съюз. Как да се направи това? Пътищата са основно два, като се намали административната и регулаторната тежест, която се определя като най-важното препятствие пред малкия и средния бизнес и като се подобри достъпа до финансиране. Друго, към което ще се стремим, е засилване на трансграничната търговия и на услугите, което също би било много важно и за нас като страна, която може да работи по трансгранични проекти. Евродепутатът Филис Хюсменова и твърдото решение на Европейския парламент да гарантира, че икономически и финансови кризи като тази, пред която сме изправени в момента, няма да се повторят в бъдеще. Затова е важно да се направят изводи за ефективността на подкрепата, най-вече за малки и средния бизнес. Успя ли да стартира проектът Прогрес, с какви трудности се сблъска, какви са следващите стъпки? Русинка Проданова продължава разговора с Филис Хюсменова. Да, на национално ниво механизмът заработи много бързо и по-добре, отколкото в други страни членки. Говорим за България ли? За България говорим и можем да се похвалим с това. Първият договор с България беше сключен някъде в края на февруари 2011 година. Беше отпуснат заем от 3 милиона евро от Европейския инвестиционен фонд. Равносметката за тази първа година от европейското микрофинансиране в България показва, че са усвоени близо 2/3 от средствата. През октомври миналата година беше подписано и второ за страната ни споразумение за 6 милиона евро. Забележете, че от вземането на решението за Прогрес до неговия реален старт минават близо 2 години, а в други страни той се забави още повече. Затова аз се обърнах към Европейската комисия с въпрос как тя оценява ефективността на микрокредитирането и за необходимостта от по-голяма публичност и прозрачност за размера и условията за ползване на средствата. Вече започнаха консултации по бъдещето на микрофинансирането по Прогрес и ще настояваме за създаване на комитет по наблюдение на процесите, за оценки по точно определени индикатори, като например брой на работните места, които са създадени в всяка една държава член. То е нужно да има обективни критерии, за да се определи точно ефективността на парите на нас, европейските граждани, използвани в едно или друго направление. Всъщност разбирам от вас, че българският опит е добрия пример в Европа, именно в използване на европейските механизми за микрокредитиране. Точно така. В България за една година по първия договор са дадени кредити на 404 български граждани и тези средства са подпомогнали не само тях, а работните места на 864 души, както сочи годишният отчет на дружеството. Тоест, микрокредитите не са пари, които се харчат еднократно като социални помощи, а това е една възможност да се запазят и развият работни места, което осигурява хляб и за напред. Иначе казано, това са пари, които правят нови пари, това са работещи пари. Основната група кредитополучатели са граждани между 25 и 54 годишни. Младежите под 25 години са 3,4 на 100, а жените са 35 на 100, което също смятам, че е много добра възможност. Това са първите резултати. Нужна ли е още информация и дори бих казала директно реклама според вас? Разбира се, че може би е необходимо и повече институции да се ангажират с това, но на страницата на Европейската комисия българските граждани също могат да получат тази информация и в България самият фонд за микрокредитиране също би могъл да им даде малко повече информация в повече конкретни детайли. Евродепутатът Филис Хюсменова.